На шестия ден от пожара в Гърция, който заплашва да мине на наша територия, ще успеят ли огнеборците да спрат огъня? Предаваме на живо. Спорове в парламента. Колко дълга ще е ваканцията на депутатите? Искат да прекратят Народното събрание и два месеца депутатите се развяват. Иници се направи най-вероятно за море резервации, взели са си билети. Това, че става месец и половина, не произвежда нищо, освен да ползва безплатната ви възможност да се изявява по медиите. Първо изявление на президента на Съединените щати Джо Байден, след като се отказа да се бори за втори мандат. Най-добрият път напред е да предам щафетата на новото поколение. Танкер с 1 милион и 400 хиляди литра мазут потъна край Филипините и заплашва района с екологична катастрофа. На 25 юли започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. Шестия ден продължава пожарът в Гърция, който заплашва да премине и на наша територия в района на Петричката планина Славянка. Вчерашният дъжд помогна на пожарникарите, но тлеещи огнища са се разпалили днес отново. Антон Чавдаров продължава да следи ситуацията там. Здравей! Здравейте! Нов 30-минутен дъжд от преди около час дава нови надежди, че пожарът, който се намира в момента на територията на Гърция, ще бъде в крайна сметка напълно потушен. За сега обаче не можем да кажем, че това е факт, защото да, на територията на Гърция продължава да има тлеещи огромни дънери и поне за сега пожарът продължава да бъде активен. В същото време жандармерия, горски служители, пожарникари ще бъдат в режим изчакване, докато огнищата са само тлеещи, но пък с нощи бяха в режим спешно гасене, тъй като огънят, знаете, достигна до граничната бразда и се наложи спешно да бъде гасен. Тук преди малко беше и вътрешния министър Калин Стоянов. Разбра се, че българската държава е предложила помощ на гръцката за потушаването на този пожар. Такава обаче за сега е отказана. Нека видим репортажа. Настъпващият звятъра гръцки пожар се спря пред силата на дъжда и на хората на границата. Горски служители, пожарникари и военнослужащи трябваше да се изправят срещу пламъците в решаващия момент, след който огънят вече можеше да обхване и българската гора. Огънят много бързо се промени, защото беше низов. В началото беше низов, но при силния вятър се покачи и стана върхов. И много бързо се покачи до нас, защото е много, много голям склона там. Гасенето става ръчно с лопати. На гръб военните и горските носят пръскачки от по 16 литра. Изпразват ги бързо в пламъците и се връщат километър обратно до цистерна, за да пълнят отново. И това, докато огънят не е овладян. Не беше допуснато разпространение на наша територия, но това не ни успокоява. Дъжда, който вчера се изваля, не беше достатъчно силен да погаси горещите огнища вътре в територията, която е опожарена. За сега не е ясно кога гръцките власти ще подновят акциите по въздух за гасене на пожара. Тлеещите огнища на гръцка територия са много. Ами те са достатъчно сериозни при повишаване на температурата да активират отново пожар и да ни изправят пак на ногти. Имаме готовност. В момента, в който навлезне огъня на наша територия, веднага имаме готовност да изпратят хеликоптери. И другата вече опция, ако влезне евентуално в минните полета. Там не може да пращаме хора и в този случай веднага ще се изпратят хеликоптери. Мините в гръцка територия продължават да гърмят. И това ни притесняваше. Има притеснения между всички. Затова си спазвахме точно пътеката и просеките, които бяха направени. Там е така мина съм на мина. И аз също съм намирал мини, защото често ходя там. На място, за да провери ситуацията, дойде и вътрешният министър Калин Стоянов. Само с хеликоптери няма да стане. Ние имаме готовност с много техника и с много физическа сила, но на първо място, както всички трябва да знаем, това е безопасността на хората и никой от тук зад мен няма да допусне там, където евентуално има минни полета, да има човешки крак. За новините на Нова, Антон Чавдаров.
Шофьор загина при удар между два тира на Хаимбулас. Катастрофата е станала тази сутрин около 6:30 в района на село Въглевци. Заради инцидента прохода на републиката е затворен за движение. По първоначална информация е загинал единият водач. Причините са в процес на изясняване. Екипи на полицията пренасочват леките автомобили през прохода Шипка. Товарните изчакват. Бившата полицайка Симона Радева отива на съд. Софийската районна прокуратура е предала материалите, според които в качеството си на младши инспектор тя е помагала на Георги Семерджиев да се укрие. Семерджиев е мъжът обвинен и осъден на първа инстанция за тежката катастрофа на булевард Черни връх в София, при която загинаха две жени. Според разследването, Радева му е помогнала да се скрие в жилището си след катастрофата, като му е осигурила стълба. На прага на третия мандат партиите в парламента се скараха, но не по същество, а за ваканцията си. Марияна Турманова седи работата на депутатите днес. Здравей! Добър ден! Дълъг председателски съвет с скандали и обиди. Поне това ни преразказаха присъстващите. Темата да имат ли депутатите лятна ваканция или не. Според ГЕРБ, Възраждане и ДПС този парламент е изчерпан, не може да създаде редовно правителство и трибуната му не трябва да се използва за предизборна агитация. Продължаваме промяната Демократична България и БСП са на мнение, че трябва да продължи работа поне още две седмици, за да приеме най-важните законопроекти, а има така в народ са на мнение, че не трябва да има ваканция. За спора на председателски съвет съобщиха от Има такъв народ, които смятат, че парламентът трябва да работи и през август. Ако не се получи третия мандат, тогава ще искате септември да излязат в предизборна кампания, въпреки че според Конституция трябва да се работи и тогава. И в момента имате едно Народно събрание, което месец и половина реално нищо не прави. Искат да прекратят Народното събрание и два месеца депутатите се развяват. Иници се направи най-вероятно за море резервации, взели са си билети. Според лидера на ГЕРБ обаче, спора е ескалирал до размяна на обиди. Обидите, които са си разнесли там, казаха ли? Казаха ли как се отнасят с очелатком и така нататък, и така нататък? Ако това считате, че е правилно, за мен не е. Борисов смята, че този парламент е изчерпан. Дори в религията е казано, деня е за работа, но остава за почивка. Този парламент вече става месец и половина, не произвежда нищо, освен да ползва безплатната ви възможност да се изявява по медиите. На това мнение са и ДПС и Възраждане. То на практика не работи, защото всички само се карат тук, както виждате. Затова е време да вървим на избори. Надявам се понеделник да си изпълни конституцията мистър Кеш, да даде третия мандат, която и партия да го вземе, да не го държи, защото чувам, че си имали някакви планове двете партии, които има шанс уж да го взимат, да въртат тук някакви номера. Парламент изпразненото съдържание по проста причина, че поредно евроатлантическо мнозинство се разпадна и няма кой да състави правителство. Това, което предложихме ние от Възраждане, да направим общи действия с всички, които са против ГЕРБ и ДПС, не получи подкрепа. От тук нататък не виждам какво може да се свърши в този парламент. От ППДБ и БСП все пак смятат, че трябва да се даде още малко време за най-належащите законопроекти, поне до средата на август. Парламент, за съжаление, се показа неспособен да формира антикорупционно мнозинство, което не означава, че този парламент не трябва да работи. Да се видят най-важните законопроекти и спрямо тях трябва или не трябва да излиза парламента в почивка и ако трябва, от кога. Но категорично сме против това да бъде в началото на месец август. За новините на Нова, Марияна Турманова. Втори ден продължава конфликтът между председателя на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски и Продължаваме промяната Демократична България, породен от казуса с агенция Митници. Днес Пеевски обясни, че ще изпрати записи на ППДБ в прокуратурата. Но повече ще ни каже сега Добромир Николов. Здравей! Здравейте, записите ще ли да бъдат изпратени утре сутрин. Това анонсира Делян Пеевски, който отново влезе в атака срещу Продължаваме промяната Демократична България и президента Румен Радев. От ППДБ му отговориха, като заявиха, че се променя както дневния ред на парламента, така и че той трябва да отиде на комисия за нотариуса, където да бъде изслушан от народните представители. Утре ще внеса, защото се забравиха записите, които излязоха.
нали, по медиите за кешовете, законни и незаконни обажданията на Кирил Петков, Асен Василев, Денков. Къде е прокуратурата? Тези записи трябва да бъдат разследвани. Откъде са тези кешове? Ими от митниците, колеги. От хората с пуделите, които са им ги занесли турбите. От Лукойл. И от хиляди други кражби. ППДБ. Партия на корупцията. Партия на кеша, добре научени от баща им, мистър Кеш. Това е господин Делян Пеевски, който е санкциониран за корупция в особено големи размери. Да призова колегите в комисията за нотариуса и ПП Еврото този следобед да направят решителна крачка и да се появят първо, да нямаме паднал форум като миналия път и да гласуват в подкрепа на предложението за изслушване на господин Делян Славчев Пеевски в тази комисия по всички казуси за влиянията, които са нерегламентирани в съдебната система. Столичният общински съвет се среща с медици заради планирано сливане на две лечебни заведения в София. Разговорите идват след като лекари от четвърта градска болница се обявиха против решението за обединяването им с втора градска болница. Част от общинските съветници също промениха позициите си и се обявиха срещу сливането. Има ли вече резултат от срещата? Ще ни каже сега Алис Дамянова. Здравей, Алис! Здравейте! Споровете тук започнаха още преди официалния старт на заседанието, а критиките бяха отправени предимно към управляващата група на ППДБ Спаси София, предимно заради решението на заместник кмета по финансите Иван Василев да се откаже от това да се подпише под доклада за сливане на двете болници. Така, от основни съвносители на този доклад, те се обявиха против все още подкрепящите го БСП и ГЕРБ. ГЕРБ видя като мотив за това решение намирането на ново лице, което да вземе длъжност на изпълнителен директор на четвърта градска болница, лице приближено на групата на ППДБ. От своя страна, групата на кмета Васил Тързиев защити смяната в позицията си, като решение да защити лекарите, след като се срещнали с тях, след като са чули техните притеснения. Така, съдбата на двете болници все още остава неясна, но предстои да бъде гласувана в една от точките от дневния ред на съвета днес. И тук е много важна ролята на общинските съветници от БСП и малките групи в Столичен общински съвет, които ще наклонят везните в едната или в другата посока. Тази болница не е направен абсолютно никакъв опит дори тя да бъде спасена. Това, което ние предложихме, беше да бъде назначен изпълнителен директор, тъй като досегашният такъв е в предизвестие за напускане, между другото предизвестие, за което стана ясно напълно случайно. Аз лично виждам в това действие на господин Бонев поредното противопоставане, поредното разделение на хората в София. Силно се надявам да не виждаме използване на хората, които са в някакви трудовоправни отношения, в крайна сметка с управляващите в момента. На 4 юли аз получавам СМС от господин Василев, в който той ми пише: подготвяме доклад за вливане. Докато миналата седмица вече се оказва, че господин Василев отказва да подпише собствения си доклад. Под доклада за сливане на двете болници е подписът на госпожа Григорова и на господин Койчев. А разговори съм водил с госпожа Григорова, с господин Койчев. Аз подписа си под продажба на сградата на 4-та градска болница няма да сложа. Полиция, горски и местна власт в готовност да опазят от кражби оцелялото имущество и дърва в районите, където бушуваха пожари. През тази година броят им е с 10% повече, сочат данните на МВР. А прокуратурата вече е започнала разследване за причините за огъня, изпепелил земи, гори и къщи в района на Пловдив. Над седмица стотици пожарникари, военни и доброволци се бореха с огнената стихия в страната. А след оттеглянето им в пепелта на загасените огнища остават обгорели, но все още използваеми дървета, които се превръщат във възможност за безплатно осигуряване на топлината през зимата. Ще създадем необходимата организация. Наистина, това е нещо, което трябва да го съобразиме. В един от най-засегнатите райони, край Болярово, около 80% от горските територии с общинска собственост, сочат данните на земеделския министър. От вчера и днес горските са на терен, тъй като ние имахме и определени количества дърва, които попаднаха в обсега на пожара. Изчислявам, имахме на едно место 400 кубика, в други отдели към 1300. Около 50 лева струва кубик дърва за огрев района на Болярово, твърди градоначалникът. Ние ще
имаме готов резервен вариант за допълнително добиване на дърва, така че никой от хората няма да бъде оставен без дърва. Надявам се набези да бъдат малко. И докато местната власт се надява кражбите да не бъдат много и големи, от МВР вече са готови с план за опазване на оцелялото от огъня. Там не е само дървесина, там има и много покъщнина на хората, които изгубиха своите домове. Служители от областна дирекция Ямбол, както и служители на жандармерията са в района, именно и по тази причина. Униформените следят и някой да не влезе в най-засегнатите райони, преди той да бъде разчистен от опасни дървета. Данните сочат, че стотици сигнали за пожари са подадени в последните няколко дни. Първо обращение към нациите на американския президент Джо Байден след оттеглянето му от кандидат-президентската надпревара. От овалния кабинет той заяви, че предава щафетата на новото поколение. Уважавам този пост, но обичам страната си повече, бяха думите на 81-годишния Байден. В тържествената реч, която отбелязва края на политическата му кариера, президентът каза още, че демокрацията е в ръцете на избирателите. Байден каза, че е благодарен, че бил президент, като обясни, че в никоя друга страна дете с заекване не би могло да израсне и да седне в овалния кабинет. Държавният глава се обърна към американците с молба да запазят вярата, защото идеята за Америка е в техните ръце. Привърженици на президента Байден се събраха пред Белия дом в знак на подкрепа, докато президентът обясняваше оттеглянето си. Някои от тях държаха плакати с надпис «Обичаме те, Джо», под звуците на пристигнал духов оркестър. Знаете ли, през последните седмици ми стана ясно, че трябва да обединя партията си в това важно начинание. Вярвам, че моят опит като президент, моето лидерство в света, моята визия за бъдещето на Америка, всичко това заслужаваше втори мандат. Но нищо не трябва да пречи на спасяването на нашата демокрация. Това включва лична амбиция, така че реших, че най-добрият път напред е да предам щафетата на новото поколение. 9 души бяха ранени, полетите отменени заради избухнал пожар на летище JFK в Нью-Йорк. Видео, заснето от очевидци, показва дим в един от терминалите на аерогарата, където са се задействали и противопожарните аларми. Според управата на летището, огънят е възникнал от ескалатор в една от залите и се е разпространил. Това е довело до евакуацията на около 1000 души. Пристигналите пожарникари са потушили огъня, по-късно терминалът е бил отворен. Започнало е разследване на причините. Петролен танкер потъна край бреговете на Филипините. Той е превозвал 1 400 000 литра мазут. Бреговата охрана успяла да спаси 16 души от екипажа на плавателния съд. Един човек остава в неизвестност. Властите се борят да ограничат замърсяването в залива Манила. Лошото време допълнително усложнява обстановката. Над района преминава тайфун, който отне живота на най-малко 13 души в Филипините и още на поне 3 в Тайван. Край чието брегове рано тази сутрин също потъна товарен кораб. 9 души от екипажа са в неизвестност. Следва спорт, Светомир Ценов. Желая ви приятен ден с Нова. В интернет новините са на Нова.bg. Новините на Нова.